На 10 декември отбелязваме Международния ден на правата на човека. Това бе и поводът за организираната в Стара Загора младежка инициатива за популяризиране на правата на човека и повишаване и информираността на младите хора относно всеобща декларация за правата на човека. Заедно с нашите приятели от Младежки общински съвет Стара Загора имаме удоволствието да представим малко по-различен начин за, за, спазване и за популяризиране на човешките права. Това е в унисон с 10 декември, Международния ден на правата на човека. И днес сякаш и времето е с нас, защото е изключително слънчево и топло и срещаме изключително много позитивизъм у гражданите. Още като споменаха Младежкия център за тяхната инициатива и ние се съгласихме веднага да го направим това нещо, в удобен момент за тях, разбира се. Изчетал го на всички Общински, младежки, общински съветници. Те се съгласиха, казаха да, ще участваме. Има интересни игри. Една от тях е да разпознаят известни личности, свързани с правата на човека. Другата е, може да се запознаят с правата на човека, какви са, може да напишат според тях какво е тяхното право не само на избор, на личен живот, на свобода, на образование. Всеобщата декларация за правата на човека е приета от Общото събрание на ООН на 10 декември 1948 г. Преведена е на 375 езика, което е прави най-провеждания документ в света. Инициатори на днешното събитие са Международният младежки център и Младежки общински съвет, както и Община Стара Загора.